върти много, много години назад във времето, в стара велика България, управлявана от хан Кубрат. Пет момчета и едно момиче бяха тръгнали на лов. Това бяха децата на хан Кубрат. Хан Баян, хан Котрак, Аспарух, Алцек, Кубър и тяхната хубава малка сестра Хуба. Около тях се стъмваше и беше време да се връщат при баща си. Но изведнъж, в тъмното, те видяха един елен. Еленът светеше и искаше да им каже нещо. В същия момент над главата им се чу писък. Те погледнаха нагоре и какво мислите видяха? Видяха птицата на баща си. Най-мощната птица в цялото ханство. Къргуй. Тя можеше да лети като вятъра и можеше да носи толкова бързо вести, колкото никой друг на света. За съжаление, на крачето на птицата висеше черен конец. Тате е болен, каза Хуба. Бързо, трябва да се връщаме назад. Хайде, Къргуй, води ни към тате. Вярната птица ги завела. Там, където в голяма стая с буен огън лежал болния хан. Ханът бил полегнал на една меча кожа, повдигнал глава, повикал децата си и ги преброил. И казал: деца мои, огънят в моите вени угасва. Време е да си тръгна от този свят. Затова искам днес да кажа кой ще е новия хан. Тогава всички се заслушали, а той казал: вие всички ще бъдете новия хан. Искам всички да управлявате България. Неговите съветници се надигнали и казали: не, не може! Хаде, защо правиш това? Пет са пръстите на една ръка, но само един пръст сочи пътя. Ти трябва да избереш. Най-големият ти син трябва да стане хан. О, не, казал хана. Това не може. Искам с последни сили да ви науча на нещо. Баяне, донеси този сноп с пръчки. Изправил се най-големия му син и не подозирал какво ще се случи. Донесъл дебел сноп с пръчки. Доволен, Кубрат го показал на всички. И казал: добре, толкова са силни синовете ми. Добре, толкова са силни синовете ми. Питам се, кой ли от тях може да го счупи? Я, Оцек, я да пробваш да го счупиш. Стани. Стани, подпри го на колене. Силно. Напънал се Оцек. Цялото му лице се зачервило. Но не, не успял. Хайде, Кубер, опитай ти. Отново същата история. Ох, силния Кубер опитал. Нищо. Нито една пръчка не се е счупила. Усмихнал се доволен стария Кубрат. Видяхте ли? Какво? Никой не разбирал какво иска да каже Кубрат. Тогава той продължил. Извадил една пръчица, показал я, счупил я и я хвърлил. Какво може баща ви? Извадил втора, счупил и нея. Така и баба може, казал Баян. Тате, това всеки го може. Точно така, сине. Това искам да ви покажа. Вие петимата, винаги да сте заедно. Винаги да сте един до друг, като този сноп. Тогава никой не може да ви причупи. И винаги да пазите сестра си, хубавата Хуба. Ако, синове мои, се наложи да тръгнете на някъде, тръгнете заедно. Водете всички българи и търсете нови земи.
Важно е да я има България. Важно е да са здрави и силни децата й. Тогава Кубрат останал без сили, паднал назад в леглото и напуснал този свят. А мъдреците около него казали: замина си един велик владетел, най-великият създател на стара България. Много хора си отиват от този свят, но малко са човеците между тях. Синовете му се опитали да направят всичко, както поръчал татко. Но съседните народи започнали да нападат отляво, отдясно и поробили българите. Хазарския хан Ашина дори успял да открадне Хуба. През нощта на кон той отвлякал хубавата девойка. Извикал момчетата при себе си и казал: хайде сега, хански синове, аз съм господаря. За нея ще се оженя, а вие ще ми станете роби. Какво е роби? Какво е роби? Роби са хора, които не са свободни, които трябва да слушат някого и да правят всичко, каквото той им заповяда. Синовете не били съгласни. Те казали: не, тате каза, че ние сме свободни и че ние трябва да търсиме нова земя. Само Баян, най-големия син, останал при Хуба. Всички останали тръгнали на път. Аспарух поговорил с сестра си и казал: мила сестро, знаеш, че на мене ми казват белия кон. Аз съм най-буен между братята, но и толкова много те обичам. Кога ще те видя отново? А сестра му казала: тръгвай, Аспарух, тръгвай. Намери хубава земя, хубави планини, хубави пасища за добитъка. И свободният човек е този, който най-хубаво се смее, най-весело. Бъди свободен. Когато намериш земя, тогава ми изпрати Къргуй. Изпрати го, моля те, с златен конец на крачето. Този златен конец ще ми каже, че ти си намерил земя и аз трябва да бягам и да се спасявам. На птица ще се превърна, братко, и ще пристигна при теб. Така и направили. Минало се не минало време, изведнъж се чул писък. Хуба, която била затворена от лошия Ашина, погледнала нагоре и видяла над главата си птичката. Веднага се приготвила за път, взела брат си Баян, който бил останал при нея, за да я пази. И те тръгнали след птичето. Пътят бил много дълъг. Всички ги гонили. Ашина много харесвал Хуба и искал непременно да я залови и да я върне в двореца си. Затова те трябвало да бягат още по-бързо. Но губили птицата от поглед. За да не я губят, те направили следното. Те вързали на крачето й едно бяло кълбенце. Птицата летяла напред, Баян държал кълбенцето, а Хуба вървяла след него. И продължили да вървят. Ден и нощ. Ден и нощ в посока на река Дунав. Там, където били българите. Но толкова близко вече били техните преследвачи, че както Баян носил въженцето и вървял след птичката, и вече реката била толкова близо, да те я виждали, изведнъж една стрела уцелила баткото на Хуба в гърба. Кръв плиснала по бялото кълбо, защото той бил ранен. И белия конец се превърнал в червено-бял. Всички се спуснали на помощ. Войници, майки, татковци, старци. Превели Хуба, превели баткото Баян, превързали го. И тогава братята и сестрите най-после били заедно. В земите,
на българите отвъд Дунава. А Аспарух бил толкова щастлив. Най-после неговата сестричка била при него. Толкова щастлив, та хванал белия и черен конец, направил го на парченца. Ето на такива. Дал на всеки по едно. И казал: днес е ден първи от новото българско летоброене. Днес ние отново сме заедно. Нека този конец да означава вярата в това, че се обичаме, че любовта е най-силна и че когато сме заедно, побеждаваме всичко. И нека, когато е необходимо този конец, който сега накълцах на парченца, се съедини и направи една цяла нишка, която да пази цялото семейство на българите. От бебетата до бабите. Всички да са живи и здрави. На пръсти се дигам, баба Марта стигам. На пръсти се дигам, баба Марта стигам. Искам да пошепна в нейното уше. Стига, бабо, стига с тези студове. Стига, бабо, стига с тези студове. Дай ми, бабо Марто, светъл слънчев ден. Дай ми, бабо Марто, светъл слънчев ден. Да си свия китка, китка ми зухар. Да за мила мама, китка ми зухар. Да за мила мама, китка ми зухар. А пак тебе, бабо, в този светъл час ще целуна бързо буската ти аз. Да съм бяла, бяла, бяла като сняг, с бузички червени като алемак. С бузички червени като алемак. Това се случило преди повече от 1300 години. От тогава, всяка година, на 1 март, малки и големи хващат бели и червени конци, така както сте ги хванали вие, деца, и ги усукват, и ги усукват, за да се получи една марта, шарено, бяло и червено. Бяло, като чистото, като радостта. В българските песни всичко хубаво е бяло. Бяла е Погачата, бяла е Рада, бяла е Димитър, бяла е наша Криси. А червено, червеното е като кръвта, като щастието. Червено е залязващото и изгряващото слънце, любовта и огън. Тази мартеничка е един амулет, който ни пази да сме здрави, да сме щастливи. Ние я носим до сърцето си, за да изпълнява сърдечни желания. Мартиничката с времето се е превърнала в балканска традиция. Мартинички имаме и в Македония, в Северна Гърция, в Румъния, в Молдова. Там те носят други имена. Например, Мартинки, Мартишор или Марти. На 1 март украсява майката къщите с червено, за да види баба Марта и да извика хубавото време. Защото е морковчето. Точно така. Децата съдят морковчета на 1 март. Защото е казано, че на този ден каквото посадиме, е толкова голямо ще порасне. Пъзнаща преди 1 март, момичетата пълнят котлетата с прясна водя и го стават да пренощуват под едно дърво. Сутринта тогава си измиват лицата с тази вода, за да бъдат цяла година бели, червени, румени и засмяни. Традицията казва,
че само мартеницата, която ти е подарена, може да донесе истинско щастие. Мартениците се носят, докато не видиш едно цъфнало дъвче или една лястовица или щърка. Освен под цъфнало дърво, може се сложи мартеница под камък. Чака с тебе дни и махаш камъка. Ако там има много мравки, ще се родат много агънца. Ако има по-големи животинки, ще се родат по-големи животни. Някои закачат мартеничката на дърво, други я слагат под камък, трети я хвърлят да плува по реката и да отнесе всичко лошо със себе си. На този ден всички си пожелават честита баба Марта!